медитация, позитивни утвърждения и настройки на подсъзнанието за добра самоувереност и постигане на успех, подходяща за всеки ден. Позитивните утвърждения и настройките на подсъзнанието са мощен инструмент, който може да помогне за подобряване на самооценката, насърчаване на успеха, развитие на позитивно отношение към живота. Препоръчвам утвържденията да се правят 21 последователни дни и повече. Това ще ви даде възможност да придобиете навик за изграждане на добра самооценка, позитивно мислене, повишаване на вибрационното ви поле и привличане на повече положителни възможности. И така, моля, настанете се удобно. Направете няколко бавни, дълбоки, последователни вдишвания и издишвания през носа. С всяко вдишване усетете как се потапяте във все по-дълбоко медитативно състояние. Вдишайте дълбоко и издишайте, като с всяко вдишване усещате как се отпускате все повече и повече. Насочете своето внимание в сърдечната област и си представете бяла светлина, която излиза от областта на сърцето, обхваща цялото ви тяло, разпространява се в аурата и ви дава усещане със сигурност, благополучие и връзка с вселенската божествена любов и светлина. Продължете да дишате бавно, дълбоко и равномерно, като се отпускате все повече и повече и разбирате как връзката, божествената светлина става все по-силна, все по-ярка и все по-изпълваща ви. Усещайки пълното отпускане и сливане с Вселената, си кажете: днес си давам намерение за един прекрасен, пълен с нови възможности ден. Днес си позволявам да се справя с всички предизвикателства с лекота и увереност. Аз съм силен
и способен да постигна всичко, което си поставя за цел. Аз излъчвам позитивна енергия и привличам добри неща в живота си. Вярвам в себе си и в своите способности. Благодарен съм за всички хубави неща в живота ми. Всеки ден ставам все по-добра версия на себе си. Аз заслужавам любов, щастие и успех. Всичко, което ми се случва, ме води към постигане на моите малки и големи цели. Аз съм заобиколен от хора, които ме подкрепят и обичат. Аз се старая да виждам в себе си и в другите най-добрите мои и техни качества. Достатъчно съм добър и заслужавам любов и уважение. Аз се приемам и обичам точно такъв, какъвто съм. Всеки ден ставам все по-добър и по-уверен в себе си. Аз съм силен и съм способен да преодолея всяко предизвикателство. Моите мнения и чувства са важни и ги изразявам свободно. Аз привличам успех и изобилие във всички области на живота ми. Моите усилия и упоритост водят до значими резултати. Аз съм успешен във всичко, което предприемам. Вярвам в своите способности и постигам своите цели. Всеки ден съм по-близо до осъществяването на моите мечти. Аз избирам да виждам доброто във всяка ситуация. Всеки ден за мен е нова възможност за радост и благодарност. Аз живея в хармония и баланс с моето обкръжение и с Вселената. Изпълнен съм с енергия и ентусиазъм за живот. А сега си представете, че се свързвате с майката Земя. Сочете енергията от сърцето
през цялото тяло. Дълбоко, дълбоко. Чак до нейното ядро. Дайте любов, благодарност, благословие за нейната закрила. И усетете как тя ви отвръща с много любов, светлина и стабилност. Почувствайте как тази връзка ви прави присъстващ тук и сега, настоящето, и ви заземява през целият ден. Започнете постепенно да се връщате в реалността. Раздвижете пръстите на ръцете и на краката си. Поемете няколко дълбоки вдишвания и издишвания, оставяйки с приятно усещане за добре свършената със себе си работа с тази медитация. Надявам се тези утвърждения да ви донесат вдъхновение и позитивна енергия. Желая ви един успешен и щастлив ден. От мен, Пепа Александрова, психолог и психотерапевт по приложна психотерапия. Ако ви е харесало това споделяне, моля, натиснете бутона "Харесвам" и се абонирайте за канала, за да може следващите публикации да достигнат лесно и бързо до вас. Благодаря ви за вниманието.